темата ни е вярата, вяра и съмнение. Виждам се наживо. Благодаря на тези от вас, които се включват. И веднага искам да ви кажа как ще протече срещата. Ще ви кажа неща, които съм подбрал за това какво е вярата, какво е съмнението, могат ли двете неща да са заедно, как може да ги събереме. Ще разгледаме и вярата и съмнението. Накрая, след около 45 минути, ще има една много интересна медитативна практика, така че останете, за да може да я видите. Благодаря ви, че се включвате. Днес ще си говорим за вярата и за съмнението. Аз веднага почвам. Тези от вас, които по-късно ще го гледат, ще го има на запис. Така че, разбира се, може да задавате вашите въпроси, които възникнат в темата. Може и други, които се сещате. Така че, какво е вярата? Вярата за мен лично е нещо изключително силно, което е така по-просто да го обясня като целенасочено вкарване, да кажем, на някаква енергия в дадено нещо. Тоест, това е изключително силно, изключително силна енергия, която не подлежи на коментар, аз бих и даже я казал като една безусловност. Докато при съмненията много често се има предвид тоест, логиката ни, как виждате ли, ще имаме различни мнения. То даже и самата дума подсказва с съмнение, означава с много мнения. Когато имаме много мнения, ние винаги включваме нашата глава. Главата ни почва да анализира, почва да съпоставя и се появяват съмненията. Разбира се, че ако имаме силна вяра, ние няма да имаме съмнение за даденото нещо, и ако се появи по някакъв начин съвсем малко съмнение за дадено нещо, тогава тази вяра изчезва, т.е. едва ли не кулата се срушва. Така че вярата и съмненията, ако ги разбереме, ние ще може да сме по-наясно с това как може да ни се случват нещата в живота. А пък самото съмнение, то се поражда, ние сме говорили с тези ограничаващи вярвания, които имаме много често, защо не мога да се справя, т.е. какво ми пречи, не съм достатъчно подготвен, готов, тази работа примерно не е за мене. Тогава, когато изпадаме в перфекционизъм, нашия перфекционизъм, реално погледнато, ни изиграва лоша шега, лоша роля ни изиграва, за да може да ослаби нашата вяра. Аз няма да разглеждам принципа за вярата като религиозен принцип, макар че много неща могат да се кажат и са взети от вярата към божествените, аз ще го нарека към божествените енергии. Защо? Защото божествените енергии от невидимия свят са нещото, което е по-силно от или е над тази сила, която ние владееме на територията на планетата Земя, с която отъждествяваме тялото. Така че пример за тази вяра, за това съмнение искам да ви дам преди да почнат да се включите с въпроси. Беше изключително силно за мен, когато една жена дойде при мен и с главоболие. Била е добре, главоболи, когато я попитах какво се е случило, всъщност разбрах, че тя е дала пари, за да може да подпомогне дете, което боледува. И тук стана интересно, защото веднага я попитах, аз разбрах, свързах се с процеси и разбрах, че всъщност тя не го е направила всеотдайно, с пълна вяра. Когато правиме такива процеси, които не са подкрепени с чиста, пълна вяра, се появява съмнение. Когато се появи съмнението, приятели, си представете, ние буквално отваряме врата в нас. Много често хората казват, този клиент, този човек има изключително негативна енергия, дойде и ми стана изключително зле от него. А пък случаят, когато си говорим, разбираме, че всъщност не е точно така, защото ние самите много често правим нещата в нашия живот. Тоест,
нека да не търсиме причината в някой друг. Нека да не търсиме, че другите хора са негативни, че носят негативна енергия. Всичко зависи от нас, изключително от нас. Затова, когато се появи едно малко съмнение, че в този случай, както беше с тази жена, когато дава парите за лечение на дадено дете и има съмнение, че тези пари не отиват на правилното място, или тя има съмнение, че не знае къде, не вижда по-скоро, защото мозъка не вижда къде отиват парите, ето ви го съмнението, защото е свързано с логиката. Ако аз не видя нещата, че се случват пред мен, пред очите ми, което е пълната истина, а не е лъжа, защото лъжите, нали, са свързани с неща, които ние не ги виждаме, или нашата сензорика не ги разпознава, тогава се появяват съмненията. Ако не правим нещата с пълна отдаденост в даден процес, с пълна вяра, ето ви съпоставката с пълна вяра, това означава, че ние няма как веднага отключваме, ние самите отваряме тази врата на съмнението. Когато се появи вратата на съмнението, приятели, влизат, образно ще ги кажем, чужди за нас енергии, които ни изяждат отвътре. И точно това е процеса, в който се случи при нея. Успяхме да изкараме тази неразбория в нейния дом, защото и показах, че всъщност тя си отворила вратата на съмнението, защото не е видяла процеса като пълна вяра. Тоест, тук е много хубаво да разберем и правя тази съпоставка, че когато правим дадено нещо, то е в сила с всяко нещо, което правим. Нека да го правим с пълна вяра. Ако не нямаме пълна вяра в процеса, тогава нека да се подготвиме за него. Нека да прочетеме повече, нека да си изясним повече. И тогава, когато имаме пълна вяра към процесите, нека да го направим с пълната вяра. Когато имаме пълна вяра, тогава от нас не се иска ние да проверяваме, да ходим, да търсиме, да ровиме, има станало ли, не е станало. Тогава за нас процесът е приключил и той е с пълна вяра. Тогава ние получаваме безусловна любов, тази енергия, от която имаме нужда. Защото много често принципа на това да намерим смисъл в живота и да качваме нивата е когато разбираме повече за божествените енергии. Живота, който живеем, не е само да кажем в материята, която играеме, ядене, пиене, размножаване, доминиране, а това е да разберем повече кои са тези скрити неща от нас и ние да достъпиме до тях. Всъщност ние самите ги усещаме, обаче не ги виждаме. Нали? Има нещо, обаче не е ясно как. И принципа за това е когато се жертваме. Ето тук малко отклонение, но то е свързано с темата, с вярата, с силната вяра. Това е да жертваме. Какво означава това ние да жертваме? Ето в случая тази жена беше дала изключително пари от собственици, който си е жертва. Това е изключително готин процес, защото тя дава част от себе си. Когато даде част от себе си, това означава, че тя се разкъсва се. Вижте колко интересен процес. Тя се разкъсва и така дава сигнал на Вселената, че тя не е материята. Че тя не е оная материя, която е изключителната материя, егото, което не може да бъде нарушавано. Когато даваме от себе си, този принцип важи за всички неща, които даваме, тогава ние показваме на Вселената, на Твореца, на тези творчески енергии, на този невидим свят, че всъщност ние търсиме нещо повече. Ние не търсим една черупка, която сме егото и когато никога нищо не даваме, всичко е за нас си. Раздавайки на другите, казваме, че всъщност материята, ние се отъждествяваме с това, че материята не е цяло. Така, и започваме да търсиме тук интересните други енергии, които са божествени. И така всъщност божественият свят, невидимия свят всъщност ни помага, когато разбира каква всъщност жертва правиме ние. И най-готиното тук е, че тази жертва, която правиме ние, не бива да е съпроводена с съмнение.
Защото тогава не се отчита като жертва. Ако ние страдаме, ох, сега виж колко много пари дадохме там, леле, това са, дали така стана. Не, трябва да е безусловно, разбирате ли? Когато го направим безусловно, тогава тази жертва се приема от Божествения свят, приема се от Божествените енергии и тогава Божествените енергии разбират, че ние сме достигнали нивото, в което да влезнем, да ни се даде повече. Тогава започваме да получаваме принципи. Тогава започват и други хора, други процеси да ни помагат в нашия житейски път към търсене, към онова скрито нещо, което всъщност ние не може да видим, а искаме доказателство за него в съмнението на логиката на лявата половина на нашия мозък, която изчислява бъдещето, дали всъщност сама по-добре да оцелеме. Нали? Така че, надявам се така, успях да обхвана няколко неща, които са свързани по пътя на вярата, свързани с съмнението и свързани с жертвата, която всеки един от нас прави по някакъв начин. Смисълът на това е да я правим осъзнато. Задавайте въпроси, свързани по темата. Ако искате, даже може и други, към горе-долу след около половин час. Искам да си спазя точно времето. Ще направя едно много интересно упражнение. Разбира се, медитативно, свързано с темата, така че задайте вашите въпроси, нали, и се надявам да се получи интересна обмяна на енергията. Така, повече за примерите, които примерно са свързани с вярата и с съмнението, са примерно нашите пари. Айде, мамона, да го видим тук. Играта на парите, тази измислена енергия, която ни дърпа и ние живеем непрекъснато в нея. Ако се концентрираме изключително много към то тип печелене, към забогатяването, тогава ние пак се свързваме с една част, за която ви казах, която искаме само едно нещо да правим. Тоест, не сме много пластови, не търсиме божествените енергии. Така че, когато сме концентрирани изцяло към парите, ние може да вкараме вяра в това нещо и той процесът работи точно така нещо. Обаче тук е, да кажем, една малка вяра в това, че парите наистина има смисъл. Ние живееме в материята, нали? До някакъв степен това е така. Обаче после, ако не се появи принципа на стратегията за това да разберем повече за невидим свят, какво е душата, какво е духът, как се случват нещата в божествения план, тогава това търсене на пари се остава една тактика. Тоест, ние правим непрекъснато малки тактики, за да овладееме богатството, което е една част от материята, не виждайки какво се случва отстрани, ние сме се капсулирали. Това е същото това капсулиране, което споменах, когато не се раздаваме, не даваме настрани. Ако ние не даваме част от богатството си, което е, да кажем, около 10%, това е написано, тогава ние се обединяваме вътре само в тази капсула, която е капсулата на парите на мамона, и тогава ние не може да достигнем до божествените енергии, на енергиите, които всъщност са next level, следващите нива. Затова е хубаво, ако искаме да покажем на Вселената принципа, ние трябва да дадем част от богатството, за да мога да покажем на Вселената принципа. Виж, ние не сме част само от това нещо. Ние сме разградими в божествената енергия и искаме да направим повече. Тоест, тактика е, когато правиме парични, стремиме се към усъвършенстване на паричните потоци и разбиране как работят, а стратегията е, когато това нещо във времето го обърнем към духовността. Ако парите ни помогнат ние да разберем принципа за духовността и вкараме тези пари в това да разберем повече за духовността. Надявам се, гордо остана ясно. Така, Ани пише: защо чудесата
изцеленията се случват при хората с силна вяра. Как вярата отваря това случване? Благодаря. Ами, така е. Всичките хора, които са получили изцеления, то е само защото наистина на думи ние казваме, той имаше пълна вяра. В смисъл, вътрешният процес в този човек е свързан изключително с тази вяра, за която преди малко говорих. Там няма съмнение, там няма логика. По една или друга причина, лявата половина на мозъка е накарана да наблюдава процеса на пълната вяра. Защото пълната вяра означава да вярваш в тази единна енергия, която обаче не е тази сила, която имаме на планетата, тази физическа сила. Това е божествената сила, божествената енергия, невидимата, която е навсякъде около нас, която, т.е. ние даже не правиме нищо, че да промениме нещата, а реално погледнато те са написани. Ако много често разбираме принципа, че наистина всяко нещо на човека е написано, а ние имаме възможност само да избираме как да се движиме между отделните точки, но няма как да промениме посоката, посоката ни е зададена, тогава ние много лесно разбираме, че само с помощта на такава невидима сила, божествената сила, ние може да се изцелиме. Хората, които са го разбрали това нещо, наистина се изцеляват. Това е процеса на изцеляване, когато нямаш съмнение, когато нямаш друго мнение, съмнение, което най-често се поражда в лявата половина на мозъка, защото ние се раждаме с това да оцелееме в този свят. Тоест да учиме, да живееме травми от всякъде, включително и от училището. И се натрупват едни програми в нас и истината е, че е хубаво да намериме принципа, кои са тези програми, които имат дълбоко, са ни докоснани, как може, кои са тези дълбоки причини, за да може ние да реагираме през травмата непрекъснато в нашия живот. Когато разбереме това нещо, че има нещо, което е над нас и тези травми, прескочиме тези травми, тогава разбираме за тези божествени енергии и сила, появява се пълната вяра и точно там се получават и тези изцеления. Нали? Просто не трябва да има съмнение. Има ли съмнение? Трябва да преструктурираме начина си на мислене, налича се нашето осъзнаване. Как работят нещата в Вселената? По-скоро да разберем какви са принципите, законите на Вселената, за непоисканото добро, ако искате, за принципа за даването и получаването, за обмяната на енергия, ако за не на нападението, т.е. за не потискане на себе си и не така нараняване на другите хора. Ако ние спазваме ние такива прости закони, които са въобще не са прости, са вселенски, ние сме в хармония и в баланс. Тогава ние натрупваме енергия, тази енергия ни дава принцип, в който ние да имаме по-силна вяра за процесите, които търсим напред. Предполагам, че Ани, ти отговорих. Това е вярата. Вярата е наистина, когато човек има енергия. Как се получава енергията? Ние говорихме миналия път. Енергията, ще дам и още един пример. Енергията в човешкото тяло, ако се появят депресия, такива принципи на страдание, единственият начин да излезнем е когато се раздвижиме, когато се задвижиме, когато промениме това да не сме с малко енергия да мислиме за тези процеси. Веднага излизаме навънка, разхождаме се, почваме да правим разни други неща. Това е изключително много, веднага ни дига енергия. Ако намерим начин, разбира се, ако някой наш близък ни изкара от тази трагедия, от депресията, може да го направи само по този начин, когато
намери начин как да изкара човека с някакви неща, които прави, когато го активира. Значи, нашия принцип на генериране на безусловната любов е принцип, в който ние се движиме. Тоест тогава мозъка казва, аха, има движение, изчислявам бъдещето, повече няма да мисля за това, но ако самите ние не можем да го направим, е хубаво друг човек да го направи. Но аз мисля, че сме окей с принципа, който ние самите, скоро го давам като пример, веднага появат ли се такива мисли, веднага си вземете една книжка. Имайте си до вас една книжка, която е свързана на духовна тематика, езотерика, ако искате, по духовна. Ако искате, вземете книжка, която е някакъв роман, който ви дига, а не няма депресии, няма трагедия, а който има, примерно, някакви смешни неща. Намерете си винаги под ръка да имате нещо подобно или си пуснете комеди. Нали, и принцип има много, но принципът е да действаме, да знаете. Моториката на цялото тяло. Хубаво е да правим нещо. По-добрият вариант е да излезнем да се разходим, отколкото да четеме. Ако не може обаче да се разходим навън, тогава по-добрият вариант е да вземем веднага, да изкараме от главата тези мисли, което означава да генерираме енергия в нашето сърце, в това да трансформираме, то да вземе управлението, не главата ни, за да почне да генерираме електричество. Ние сме непрекъснато свързани, просто се изключваме. Свързани сме към планетата Земя, свързани сме към космоса. Просто само в мисълта си затворете очите, направете тази връзка и ще видите как се чувствате много по-добре. Ако живееме в горни етажи и нямаме директна връзка с планетата Земя, тогава може да си представим, да си видим как тази връзка минава през етажите, по панелката или по къщата или където искате така и слиза до земята. Заземявате се, краката си ви връзката, свързвате се и получавате енергия. Много от хората, които са напълно преднали в ментално отношение, те черпат енергия от пирамиди. Да? То е ментален процес. Стига да знаят къде да се свържат, какво да направят, те черпат енергия. Хората, които не го знаят това нещо, страдат. Защо? Защото имат малко енергия. Депресия. Толкова много неща може да направим, но просто е само да знаем как. Веска пише, благодаря ти и аз ти благодаря, Веси. Ето, вярата акумулира енергия. Точно така. Аз говоря за нея, вие пишете, супер, харесва ми. Веска пише, Вселената дава енергия на този, който има стремежи. Да, смисъл е да имаме цел, към която да се движиме. Ето, благодаря ти, че ме подсещаш, това е също една опорна точка. Ние никога не може да постигнем крайната цел, нито да сме от едната страна, нито от другата страна. Смисъл е винаги да сме по пътя към целта, за да натрупваме енергия, която ни води, както пишеш и ти, да имаме стремеж към постигането на дадената цел. Тогава ние имаме енергия. Тогава имаме енергия към целта. А Буда го е описал това нещо, затова е събрал милиони ученици. Смисълът е в нестраданието, т.е. когато имаме дадено нещо, ние страдаме, че нямаме друго нещо. Когато го нямаме, пак страдаме. Когато го получиме, пак страдаме, защото виждаме, че има друго нещо. И така непрекъснато сме в колелото на страданията, докато в един прекрасен момент той е решил, че повече няма да страда и минава в свръхсъзнанието, което е над мозъка, което преодолява аналитичния мозък между лявата половина, по-скоро в лявата половина. Дясното отговаря за енергиите, за креативността, божественото, всъщност, защо пък да не е между двата, минава над това, над този анализ да страда, защо няма дадено нещо. Да, така че, да си напълно съм съгласен с теб. Принципа е точно такъв. Ние трябва да се намираме в непрекъснато движение. Енергията идва от това ние да сме активни. Колкото сме повече активни,
колкото повече даваме същото време и на себе си, и на другите хора, не бива да забравяме себе си, защото принципа на вярата към себе си е изключително голям. Ако ние не вярваме в себе си, това означава, че не може да повярваме в нито една система на тази планета, в този свят, в който живеем. Така че първото нещо, което е хубаво да направим, това е да направим или да осъзнаеме, че вярата всъщност това е вяра към себе си. Ако ние не вярваме към творческите енергии, това означава, че всъщност тази вяра, за да тръгне, за да има смисъл да мислиме към творческите енергии, всъщност ние трябва да разберем първо, че трябва да вярваме, че това нещо се случва в нас. Трябва да разберем, че нашето тяло е принцип, в който е единство. Ние го търсиме заедно това нещо. Ако мислиме, че сме само съзнание, тогава как съзнанието как се проявява съзнанието, когато го има подсъзнанието? Като има подсъзнание, окей, ама за да има съзнание, трябва да има човешко тяло, трябва да има физика, нали? За да може да се прояви подсъзнанието, да се разберат принципите. Тези неща са свързани и посредника е душата. Душата си натрупва своята опитност. Вижте ли колко нещата са свързани и всъщност това е една опитност, която в целия този живот ние, нарича се играта човечество, нали? Живот е такъв, за да може да го изживеем. Да спазиме принципи, в които всъщност да запазим енергията. Защото когато нямаме енергия, ние нищо не може да направим. Принципът е да запазваме енергия, за да имаме вяра, за да дигнем нивото, за да изиграем играта не на тактика, на различни умения, различни роли, което си говорихме в пирамидата на Робърт, кое как променя поведението и накрая окръжението. Тези роли различните, натрупвайки ги, са една малка тактика за играта. Но стратегията, за да може да изиграем играта наистина стратегически добре, ние трябва да подходим многопластово. Това многопластово подхождане е точно когато разберем за невидимия свят, за невидимите енергии. И именно защо вярата е нещото, което трябва да овладеем. Защо ни се появяват съмненията? Защо в партньорските взаимоотношения се появяват тези съмнения? Преди партньорските взаимоотношения четеме, Ани пише за това, и успешните хора имат вяра в себе си и доверие в процесите на Вселената. Да, може да се каже наистина, успешните хора имат вяра в себе си. Библията пише, всичко заедно според вярата ви. Да, там е написано и това, че Исус Христос е казал, че вярата ви изцели, не аз. Тоест, човек, който повярва на друг, в случая е бил Исус Христос, но ако повярва в принципа, че другия човек му дава обучение, а той не го лекува, и го повярва в себе си, когато той се промени, реално погледнато се изцелява, което Яни каза, нали? Принципът идва отвътре. Всеки един човек, когато е готов и е застанал на пътя си, разбере, че може и иска да премине напред, тогава му трябва много малко. Трябва му просто няколко думи, за да може той да направи крачката. Бруно Грюнинг го е правил на времето, след войната в Германия, когато е изцелявал понад 30 000 човека на ден. Ние си мислиме, че плана Маршал е дигнал Германия. Ами не, приятели, германците са имали един Бруно Грюнинг, който е изцелявал понад 30 000 човека на ден. Разбира се, медицината и лекарите са забранили да не упражнява тази си дейност и той, знаете ли какво е станало? Просто изгорял отвътре. Когато са го отворили в аутопсия, са видяли как всичките му органи са изгорели. Изключителна личност, изключителен аватар с определена мисия, за да може да стабилизира, балансира принцип на едно съществуване на един народ. Просто
хората, които са били готови, са идвали при него и той с лечение се нарича по духовен път, с божествената вяра, казва ставайте, и те са ставали такива и в инвалидни колички с всякакви проблеми и са тръгвали. Това е описано. В България също има приятелски кръг на Бруно Гьоен, който иска, може да пише на лични, да му дам повече информация, но може да изгледате. Има много хубаво филмче. Мисля, че те направиха и ново, ако не се лъжа. 3-часово или 4-часово, в 3 части е филма за Бруно Грюнинг. Наистина съм чувал от хора, които, когато го гледат, се получавало изцеление в хората, когато са имали болешки и болезни неща. Но пак казвам, човек трябва да има вяра в себе си, в процесите, а не да има съмнение. Ако правим дадено нещо със съмнение, връщам се преди малко, по-добрият вариант е да не го правим, да проучим за това как работи, за да може да имаме по-силна вяра. Ще се върна след малко на партньорските взаимоотношения, защото започнах, но тук се сетих и за ваксините. Да ви кажа за ваксините. Реално погледнато, много от хората, които страдат от ваксините, които не ги преминават добре, с някакво страдание, само защото има съмнение, само защото има принцип, в който в тях има нещо, което, нали, си казва, абе, не е наред. Същото е с обратния принцип. Тези хора, които искат да си направят ваксина, нека да имат пълна вяра във ваксините. Имам хора, познавам хора, които толкова леко го минават. Защо? Защото знаят, че ваксината е нещото, от което те имат нужда в пълна вяра. Имам хора, които знаят, че ще си бият ваксини, познавам хора, които си бият ваксини само за да отидат в чужбина, за да учат, за да могат да си... Защото това е изключително важно за тях. Те се събират се, казват, това е изключително важно за мене. Или пък аз ще пътувам, това е изключително важно за мене. Така че вярата, с която тръгваш към процеса... Знаете ли какво се случва? Цялото тяло капсулира тези молекули, които са външни тела за нашето тяло, за да може да не влязат в кръвта. След това малко по малко ги извежда. Точно за това принципа на йога, голяма част от ашрамите в Индия, йога инструктори, гуровци, казват, че няма да допуснат хора в техните ашрами без да са се вакцинирали. Това е един принцип, който мене ме шаш на първия път, но принципът е такъв, че те подлагат на изпитания хората от западния свят, които искат да дойдат, включително и индийци, които имат, да кажем, разклатена вяра. За мен изключително беше интересно, нали, как подхождат в този момент, но като цяло тези хора, които са на по-високо ниво като гуру мастери, йогини, те знаят много повече неща, които ние не знаем. Йога може със специфични упражнения да се освободи изключително бързо от такива натрапници в нашето тяло. Включително ако всеки един от нас си прави редовно упражнения и е, пак казвам, в активност, той много лесно извежда и пиене на вода. Пиене на вода, аз съм го дал и друг път, шанти пракшалана, изчистваща тактика, жабуране в устата, в корема, стомаха, в червата, изчистване с солената вода, магнезий на краката, пиене на вода, нали, повече активност, няма шанс тези ваксини всъщност да навредят на човека по някакъв начин. Така че, ето ви пак вярата. Така. Дона напиша, вярата е плацебо ефект за човека. Супер, само че ще добавя. Плацебо ефекта работи около 35% доказано от американците, които са го следвали. Вярата работи, дава плацебо ефект на 100%. Аз говоря за
за тази вяра, която е безусловната. Примерно, безусловна любов, ако влезнеш и разбереш принципа на безусловната любов в тази вяра, плацебо ефектът ти е 100%. Така, не съм забравил за партньорските си отношения. Ало, Ники, здравей! Пишеш, след като повярвах на лайфовете като инструмент да давам стойност и че това ще ми донесе много успех в бъдеще, нищо не може да ме спре да правя лайфове. Повярвах и станаха и страха изчезна. Да, тук ми е малко место. Супер, да! С какво се свързва, браво Ники, супер си го написал, с какво се свързва страха, страх, гняв, яд. Всичкото това се свързва с съмнението. Когато имаме съмнение, ние притежаваме всички тези неща. Когато се появи пълната вяра, съмнението, страха изчезва. Както казва и Ники, когато използваш вдъхновение, а не ограничаващо вярване, че не ставаш пред камера и ти малко по малко, когато си направиш часовете, примерно минимум 30 часа пред камера, първия път те е страх да натиснеш бутона, аз съм минал през това, Ники е минал през това, много приятели са минали през това, които се занимават с това да говорят пред публика. Това, тези страхове изчезват и ти така дигаш енергията си. Когато дигнеш енергията, ти можеш да се справиш с много неща. Гняв, яд, депресия, забравена, тя е минала. Въобще такива неща не се случват на хора, които имат изключително много енергия. Как се появява изключително много енергия в на човеците? Това, което казва и Ники, е когато даваме стойност на други хора. Тоест, отиваш, правиш нещата, от които се кефиш и им даваш изключително много стойност на тях. Тоест, не пазиш нещо за себе си. Когато се сетиш, веднага го даваш. Ето ви в безусловна любов, в пълна вяра, че това нещо, което те трябва да получат, е твоето знание, което идва в момента. Даже да се сетиш нещо, че не си им казал, след това натискаш пак копчето, още един лайф и го казваш допълнително, аз съм го правил. Ники, благодаря ти. Вяра пише. Как е да знаеш със сигурност, че можеш да се излекуваш, но босовете да не те изцеляват? Защо хората страдат? Босовете са гадни. Вяра, ти преди няколко лайфа по същия начин беше написала така. Принципът е да разбереш в себе си, ако ние сме, ако имаме вярата в себе си, никой не ни е отвънка длъжен да ни прави каквото иде за нас. Всичко се случва в нас самите. Ако знаеш със сигурност, че можеш да си излекуваш, то ти си излекуван. То не дей да искаш някой друг да го направи. Принципът е този, ти бъди излекуван. Просто с пълна вяра го направи. Аз по-скоро искам да те попитам или ти да си напишеш да кажем, на изречение. Не знам дали става въпрос за теб или за приятели близки. Принципът е да напишем на бял лист хартия с изречение. Кои са ограничаващите вярвания, които, да кажем, те спират да не продължаваш в това да си мислиш, че безусловната любов съществува, че не можеш да се изцелиш на 100%. Това е смисъл. Когато напишеш тези изречения, просто ги замени с вдъхновяващите. Босовете няма как да ни изцелят, разбираш ли? Това е наша вяра, това е вътре в нас. Ако ние искаме, ще го направим. Босовете не изцеляват никой. Искам да ви кажа, че никой човек не изцелява друг човек. Единственото, което изцеление се случва, е благодарение на хората, които са готови да застанат на пътя, на енергията, тогава тя слиза. Тя е навсякъде около нас. Ние просто трябва да се настроиме на тези частоти. Ако мислиме непрекъснато, че някой друг ни е длъжен в живота, ние тогава не сме настроени на тази частота.
хубаво е да разберем малко повече как работи системата. Системата работи, че ние трябва да се настроиме на честотата на изцелението. А не изцелението да се настроя на наша честота. А страданието на хората, искам да ти кажа, че принцип той никога няма да спре страданието на хората. Всеки един човек от бебе до като си завинал този свят, познава страданието. Пак давам примера с Буда. Буда, защо? Защото е свързано с темата. Как толкова примери с Буда? Буда не е познавал страданието. Баща му го е затворил в дворец и му е дал изключително всичко, защото един пророк е казал, че това ще бъде Ели, императора на света, или мъдреца на света. И той, за да не бъде мъдреца на света, в учелничество и някакви такива неща, той го затворил, за да бъде императора на света, да бъде властващия на света. И тогава му е дал абсолютно всичко в двореца. Само че в един прекрасен момент Буда излиза навън и вижда, че има това, за което казваш ти, страданието. И за да разбере страданието, той се отказва от двореца, а е бил принц или там, как се казва. И излиза, отказва се от всичко и започва да странства в света, за да може да разбере смисъла и принципите в страданието. И когато ги разбира в един прекрасен момент, изнемощял, без да яде, без нищо да прави, сваля естествено божествени енергии и всякакви неща, които се случват там, спира на една река и не може да помръдне. А водата е била 20 см над влезението. Той просто не може да помръдне. Тогава идва просветлението в него, прозрението, че всъщност ние човеците сме над страданието. Когато разбира това нещо, че няма нужда повече да страда, защото той е бил първо имал всичко, след това е бил най-големия страдащ, тогава разбира, сяда под едно дърво, прословутото дърво, и казва: донесете нещо за ядене. Голяма част от учениците му го напускат, защото разбират и казват: как сега, ти си божество, пък искаш да ядеш, нали? И те не разбират принципа, нали? Смисъл на принципа е да не страдаме. Тогава получават титлата Буда. Иначе името му е Гаутама. Така че разбери повече в малко повече време отделих на теб, но като така прочета такива думи, разбирам, че искам принципа да трансформирам твоето мислене. Всичко е божествено. Мариала пише: здравей, Асен. Здравейте, мили хора. Здравей. Така е, пак пишеш: даването на стойност към общото е същността на душата на всеки човек. Това е чекът ти към изобилен живот тук. Да, както и Ники каза, даваме ли стойност на другите хора? Вселената разбира от какво имаме нужда ние и тя ни го дава. Така че съм съгласен с теб, наистина. Така. Мани към вяра, казва: името ти е вяра, това е изпитание, можеш да се справиш с всичко в твоя живот. Така е наистина. Благодаря ни за подкрепата, която даваш. Ние всички приеми безусловната любов, божествената любов към процесите, които текат в тебе, за да можеш да осъзнаеш принципа, че ние всички сме свързани. Махни съмненията, махни абсолютно всичко, за да може да потече наистина божествената любов. Не мисли прекалено много, защото мисълта не ни помага по никакъв начин. Просто скоро се свържи с божествените енергии, без да имаш мисли. Ако можеш да го направиш това нещо, е супер. И Веди пише: жената майка е благословена да познават безусловната любов. Супер! Не ми хрумва нещо забавно, нали?
мъжът е майка и той, и той познава безусловната любов, защото в себе си има женска енергия. По някакъв начин разбира, въпросът е колко от мъжете могат наистина да са в... Аха, ето за партньорството почваме да отиваме. Колко от мъжете разбират принципа, защото всеки един човек е роден от майка, но на него му е дадена също женска енергия, за да може да разбере принципа, за да не го отрича. Така че, така Мариал пише, навечето искам да кажа, че аз съм била няколко години болна и съм била съвсем сама. Всички около мен бяха взети да правят кариери. Тогава една индийка ми каза да стана приятелка с болестта си и да й говоря. След година бях вече чиста. Варияла, супер си. Верче, дано стигнеш до това без съмнение. Виж колко много, виж ти колко много любов има към тебе, човек. Просто това е вълата, вие сте супер. Направо ви се възхищавам. Мариал, също името не е случайно. Браво. Изключително безусловна любов. Ти в момента получаваш благодат. Ако в момента отпуснеш и освободиш вярата в себе си, това, което си, разшири го просто, затвори си очите, разшири то канал на безусловна любов и на вяра. Виж как той влиза в тебе в чиста енергия на безусловната любов. С толкова много хора, които те подкрепят, те осигуряват пътя на тази безусловна любов към теб. Единственият човек, който може да го направи, това си ти. Разшири този обръч над главата ти, който пречи да влезе тази безусловна любов. Виж как тя влиза в тебе и изцелява всичко. Аз ви благодаря на всички, които изпращате тези сърчица към вяра. Това не е случайно. Сега заради вяра се развълнува колко силни са душите ни. Така е, защото ние в момента работим в дясната половина на мозъка. Там сме всички заедно. Ако страда един, страдаме всички. Ако един се чувства добре, всички се чувстваме добре. Благодаря ви. Вяра. Сега е момент. Пълна вяра, без капчица съмнение. Това е лайфът, това е твоя миг. Приеми божествената любов. Ние също ти благодарим за това, което си. За това, че гледаш, за това, че споделяш, за това, че нямаше така колебанията да изразиш себе си, а просто приеми това, което си самата ти. Ти си 100% вяра. Добре, приятели, благодаря. Малко за партньорите. Партньорските взаимоотношения също са изключително важни. А ние в момента го правим това като партньори. Така че, виж колко е силно. Не е необходимо човек само да е в семейни партньорски взаимоотношения. Той може да го прави в партньорски взаимоотношения, както е в момента. Ето това е партньорството, което всъщност изчакахме, за да получим всички ние. Защото, то не знам дали го усетихте, обаче се получи една обща енергийна така сфера, в която бяхме абсолютно всички. Ето това е партньорството, когато се подкрепяме. Искам да ви кажа, че всеки един от вас получи безусловна любов в тази сфера. Е така работят нещата.
съгласия. Добра, приятна вечер на всички любящи сърчица. Света Петка, днеска наистина е празник. Всички хора с тези прекрасни имена. Петко, Петка, Пепа, бъдете здрави. Днеска наистина е един прекрасен ден за изцеление. Всеки един получи своето изцеление. Добре, приятели, благодаря ви, че бяхме заедно. Тези от вас, които няма повече да говоря, защото мига е такъв. Искам да ви да завършим с едно медитативно упражнение. То ще е малко много интересно. Тези от вас, разбира се, които искат. Затворете си очите, тези от вас, които искат, разбира се. Насочете вниманието навътре. Дишайте и издишайте няколко пъти. Концентрирайте се изцяло в дишането, освободете напрежението от главата. Не мислете за нищо. Премахнете мислите. Влизайте се по-дълбоко в тялото, концентрирайки се върху дишването и издишването. Усетете как вдишвате релакс. Той преминава през цялото тяло и преминава през всички места, където има болка, умора, напрежение. Вижте как тази енергия освобождава клетките от тази умора, от болка, напрежение. Те започват да работят нормално. Тялото ви се чувства все по-добре, по-отпочинало. Опуснете главата, очите, носът, бузите, устните, ушите, брадата, браташията. Опуснете раменете, лактите, китките, дланите, пръстите на ръцете. Опуснете гръдния кож. Отпуснете коремната област. Отпуснете таза, тазобедрените стави. Релаксирайте цялото тяло. Релаксирайте коленете, краката, пръстите, глезените, петите, стъпалата, пръстите на краката. А сега си представете как се намирате в един самолет. Усетете как двигателите работят. Вие се намирате на изключително голяма височина. Огледайте се вътре в самолета и вижте как вратата на самолета е отворена. Така, погледнете през вратата на самолета и вижте, че се намирате изключително високо горе в небето, но пък времето е ясно и се вижда всичко. Погледнете отстрани в самолета и вижте, че има и още един човек, когото не познавате или познавате. Отново погледнете през отворената врата надолу и усетете как този човек ви бута и вие политате надолу в пространството и започвате да летите свободно. Появяват се страхове. Появява се напрежение във вас. Обаче вие продължавате да падате. Преминават всякакви филми, мисли в главата ви. Усещате вятъра, който силно ви натиска като налягане. Продължавате да усещате струята на вятъра. Мислите, които нахлуват в главата ви за близки, за вашия живот. Обаче продължавате да падате надолу и в един прекрасен момент леко започвате да усещате как това напрежение от вятъра изчезва, то се забавя. Вие отваряте очи и виждате как все едно се носите в безтегловност в пространството, в небето. Погледнете надолу
Вижте как планетата Земя е под вас. Вижте малките къщички. Вижте планините, зелените планини, скалите. Вижте реката, която тече отстрани на тези къщи. Огледайте навсякъде и почувствайте тялото си, все едно е спряло без тегловност. Сега погледнете нагоре и вижте, че парашута, който е над вас, е отворен. Усетете как бавно се спускате надолу към тези къщи. Огледайте мястото отново. Вижте отстрани една полянка. Насочете се към нея. На тази полянка има една бяла точка. Натиснете въжетата отляво отдясно. Вижте как може да контролирате вашето летене. И бавно се насочете към тази полянка с тази бяла точка. Целта ви е да стъпите в тази точка. Направете маневри, така че бавно да слезнете надолу. Вижте как бавно се носите и след малко приближавате към полянката и вижте как един от краката ви натиска тази бяла точка. Затичайте се, обърнете се и съберете парашута, като вече се приземихте на планетата. Усетете как стъпвате здраво на планетата. Благодарете на Земята, целунете я, благодарете на себе си, благодарете, че имахте тази вяра в себе си, без капка съмнение, благодарете и на планетата и на космоса, че сте тук и сега. Сега вече може бавно да отворите очи и да се върнете в настоящето. Тези от вас, които преживяха това нещо, могат да напишат какво са почувствали. Аз благодаря на всички от вас, които бяхме заедно и днес. И другия път, след една седмица, продължаваме с нова тема. Пишете, коментирайте какво ви е направило впечатление. Ако имате теми, които искате да обсъдим за другия път, също може да ги напишете. Лека и хубава вечер, пишат. Аз ви пожелавам лека и приятна вечер. Благодаря и на творческите енергии, за силата, подкрепата, вярата и изцеленията, които направиха днес. Благодаря на всеки един от вас, който беше в този момент, за да получи своето изцеление, за да засили своята вяра, за да получи благовенствието. Аз ви благодаря. Вяра пише, аз усетих топлина, топтенето на сърцето си. И ми се доспа. Благодаря. Продължавай да си правиш тази практика с безусловната любов, защото ти я получи. С повече доверие и вяра. Благодаря ти, че беше с нас. Така Цветанка пише, летях с усмивка и вяра в един момент. Две ръце ме обвиха, както в люлка. Беше уникално. Благодаря. Така е. Когато вода еднакъв процес, ако се получи, да знаете и за друг път, ако се получи процес, който е ваш, не ме следвайте мене, продължете си вашия процес. Просто началото и края е хубаво да го спазим. Така че, поздравявам ви още веднъж. Благодаря ви, летци, с пълна вяра. Благодаря ви още веднъж. Хубава вечер на всички. До скоро.